Ралице, кто си в Ралице? Не знаю, когда с ней видим в студию. По службе. Не, в пиано, на пианото да отиде, веднага на пианото. Съдействие. Бързо в студио едно на Димитър Градската телевизия. Бързо. Здравей, гай, се обичаме ви, радвам се, че сме заедно тази вечер. Нека още да аплодираме на най-хубавото място за персонал и на менеджер Нико! Come on, всички! Дами и господа, аплодисменти за едно момче, което по лична карта се казва Елвис Георгиев. Още през комунизма са го кръстили Елвис, да знаете. Аплодисменти за легендата на Слънчев бряг, Алекото! The Legend of Sunny Beach! Едно момче, което е легенда в Димитровград. И на око. И това ден снимайте.